Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Въпрос на Иван Йорданов, който пита: трябваше ли Себастиан Фетел да бъде наказан за позиционирането си по време на Гран-при на Китай, когато той застана под ъгъл? Има ли значение това за потеглянето? По мнението на много експерти, Себастиан Фетел трябваше да бъде наказан за това, че не зае правилна позиция по време на подготовката си за старта в Китай. Но тъй като в правилата няма конкретно записано изискване към позиционирането на пилота на стартовата решетка, рейс контрола, в конкретния случай отново Чарли Уайтинг с комисарите, прецениха, че нарушението не е толкова голямо, за да получи Фетел наказание. При други подобни случаи е имало наказание за един, за друг пилот. При трети случай не е имало наказание, така че отново виждаме онова, което създаваше гигантски проблеми на формулата през последните две години. Именно различно тълкуване на правилата и различно налагане на наказания за практически едно и също поведение на пистата. От Гран-при на Бахрейн Чарли Уайтинг инструктира пилотите, след това, което стана в Китай, да вземат изключително прецизно позицията на стартовата решетка и да внимават много за това колата им да бъде не само не по-напред от ограничението на стартовото място, но и да бъде именно в него, точно в карето, което е определено за позиционирането на автомобила. Има една жълта линия по-настрани, която пилотите да могат да видят, защото те не виждат практически точната позиция, в която да поставят автомобила си. Ориентират се по жълтата линия, която трябва да бъде на нивото на предната ос. И сега, очевидно в следващите правила ще има добавка, ще има точно фиксиране на позицията на старта, но е факт, че в Китай Фетел се възползва от тази сива зона за една по-добра за себе си позиция на малко по-малко влажен участък от пистата, където да стартира по-добре. Защото точно в неговото място имаше прекалено много вода, щеше старта му да не бъде толкова добър, колкото беше. Така че от тук насетне ще има вече повече яснота по въпроса, но тъй като фиксирано в правилата до момента нямаше изискване за позиционирането на колата, тъй като той не беше по-напред от стартовата позиция, по-назад, нещата останаха без последствия. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.